здравейте, трудно на YouTube. Вие сте с втори епизод на Minecraft Survival. Не ме би. Така, в този епизод аз ще довърша къщата. Те нека се клесат там, ако искат. Даниш, кажи му спре. Ти ма да почина като дива свиня, бе. Стиха. Ти не искаш да се махнеш, аз трябваше да си завършим фермата. Спрете, бе, спрете! Спрете, че съм много див. Абе, я някой да ми направи една лопата. Чочи? Да. Я ми направи една лопата. Чочи, Кажи, бе. имаш ли такова фенс? Да. Дай ми Колко трябва? едно. Мен кой ще ми направи лопата? Колко пенс искаш, е? Ето ти. Едно. Тук тия градини ще станат много яки, човек. Само да завърши. Ома гъщ. Нека друг трябва ли ми теми? На друг трябва ли ми теми? Не, Нека друг трябва ли ми... Какво правиш къстър ти, бе? Излизай! Излизай! не ме би, бато! Излизайте в чат. Ще затворя касата иначе. Кой? Влизате в дупката, мога да живеете. Влизайте. Не, ела, виж близко дали мога да паднеш в плавата. Не, Виж ме. не, мерси. Долу има айрон, че взема айрон, че направя буквите. Чуй. Иво, нали ти трябваше стъкло? Дай ми трябва и една факла. Хайде, късмет, дайте ми късмет да целея. Гледайте ме. Над Иво. Гледайте ме. Виждате. Чао. О, да видите се в мен. Абе, то скочи. Едно сърце. Ау! Два сърце съм. Да, ти си геймод. Не съм гейм, басираме. Къде? Ай, човек, то... Айран! Чакай, трябва да го взема. Махни се. Дай ми такова. Камък, дай ми камък. Дай ми камък, бе. Но, никога, бе. Дай камък, аз се отива по-лесно. Дай камъка. Си целя камък. Целя камък ми дай. Как ще го направиш това? Дай ми. За да стигнеш до там. Лесно. Целя ли си вода? Първо, метна го плавата, но за сигурно. Реално. Отивам за кол. Реално. Там виж горе. Никога. Ти кьорав ли си? Но ти мога да падаш плавата, бе. Не, бе! Какво прави? Плавата. Да вземем толкова. О, дай ми си луда. Бявай, че съм кличко, бе. Чекай, аз си взема луд. Намерих вода. Трябва да се направим енчант рум. Взели айрона, бе. Бе. Що? И ми каза друго. Какво съм ти казал? Спрех водата, бе, за истинта, че няма вода. Какво съм ти казал, бе? Спре съм вода. Запуших се, бе. Стой, не го троши това, защото ще падна. Как път се дотира? Много ще. Дани, ще ми трябва още стъкло. Добре, виж там в печката има. Добре, слизай, ако слизаш. Абе, за какво го струши?
Кое? Аз ще ходя малко по-там да разгледам какво има. Пребега, нямаше да има топ. Това как мога да бутне в лавата. О, има още такова. Дай го опитай ти, бе. Взимайте такова колкото може. Абе, я, кой ще ходи духом да освети малко тук, защото нищо не виждам. Да я да ти прилича на топ, човек. Ами, може да ходиш до къщата. О, вау, браво бе. Чаката ми цел попълна. С глупости. И ти за какво лева си, бе? Аз съм 24. Значи има тук диамант, има тук да негва. А? Тук има диамант, няма да щупиш едно нещо. Къде? Има диамант. Къде? Индия, това лево има диамант. Къде бе? Аз ти казвам, не трябва да има диамант. Чек си помисля, чек са, видим са. Тук точно трябва да има диамант. 100% съм сигурен, че тук има диамант. Тук. Познат. Дайте ми Iron Kirk. Няма маймунки. Чакай, аз отивам до хон. Стой тук. Така, много добре хора. Благодаря ви. Чочи, благодаря ти точно на теб. Сложи чочки. Чочки, да, кажи. Сложи такова сам да се пече. Чакай първо да тайрана, бе. Земята ми тук само да се пече. Къде още има диамант, но не съм сигурен. Абе, какъв? Браво, Ивчо, звер си, бе. Звер съм, да. добре, да. Много обичам ферми, брат. Точно където има диаманти. Според мен точно къде има диаманти. Дани, Чек, аз обичам много ферми. Само че ви Аз съм казвам, бичим. мога да намерим, знаете ли какво е дай мотор? Знаете ли какво е? Дай мотора 12 диаманта на едно място. Остави кола, Дани. Остави го. Чим да печем пясък. Тук. Аре, взимай си айрона. Имаме един диамант. Къде друга ми има диамант? Не знам, трябва да погледам, търсим нещо, трябва да разбера къде точно има. Е тук. Има. Моля те. Няма. Марти, бе, как познаваш, бе, ти си някакъв... Играл съм някакво много време, чекай. Мръдна се, че строи. Wonder Survival Games. Ще снимам и на Survival Games. Къде? По-натам. Знаеш ли какво ще направя? Какво? Ще... Отгоре над фермата ще посада едно дърво. Да, забравих да кажа само... Чай малко само. Ако се бъде 100 subscribe, ще направя giveaway за премиум акаунт. Giveaway, бе. Там каквото е бавали супер. Ще направя да се Дани, кефте. giveaway-чко. Хаштаг на ти. Хаштаг селфи. Дай едно селфи. Дай тук. Знаеш къде има диамант, стопото се дам да стел. Къде, чакай? Тъпът чочи. Така, къде? Точно къде има, трябва да има диамант. Къде, бе? Тук при мен, трябва да има диамант в стената някъде. Къде съм познавам? Ико, имаме, какъв чочи, дами и господа? Какъв чочи? Знам къде още има матрея ми кирка. Къде? Кажи ми къде. Правиш си секс-рей, бе. Не съм се екстрей. Споделя екран. Айде. Споделя екран. Остави го това, бе. Още какво? Виж споделя. Трябва да се баниш, ако няма да кажи тук. Сега ще чакам. Не, бе, не се виждава се едно, арема. Чакай. Виж си споделянето. Иво, ако играеш Майнкрафт от 5 години, брат, ти ще знаеш къде има такова. Аз играя повече от 5 години, аз играя от това. Кога ще хера брани. Тогава как не спеш си нямаш представа.
Удобно това, трябва да има диамант. Имаш ли айтеми? Немте. Ааа! Аз тим се къпаме сайдно. Ай. Кажи ми само къде има диамант. То е. Търси. Аз как точно има. Аз се изкъпваме, че вие къде си строил. Не, кажи ми само къде има да ги обера. Регион 13-12-41. Там трябва да има диаманти. Къде? Ако си играл, авторка, че знаеш къде са точно. Ще ти обясни по-нататък. Къде я знам, бе? Чекай. То бати човека, то от Африка ли е дошъл? Крипър и майка му деба! Шива му! Ако намериш регион 64, Бебе! Фак! Чакай! ако намериш регион 64-31, има 64 диаманта. Точно така. Трудно се намира. Мотниче, това ме изплаши, бе! И сега, Човек! Тия басни са! Човек! Малко са. Дай се ги толкова много. Там Ивчо, тук ли си? Ивчо. Хелп. Ивчо. Иво! Че къде отидеха? Видяхте, хора, как оживях само. Хора, просто наистина. Просто не е истина. Тарарам. Мандарини, тук има някакви, ама няма. Не знам от кой век съм. Тук има шоколад и е. Това е. Това нещо. Що не знам. Ево! Хора, оживях. Ако се върна там и ще ги утрепа на време. И в фермата му викали. Ивчо? Ало, снимаш и да. Да, Ивчо, имаме 8 диаманта. Добро. Аз също ям. Ще ядеш? Да. Ама, трябва още един ред нагоре. Чекай, още нямам толкова такова. Човек, дойдеха ми един крипър, 3 скелета и едно зомби. И човек, крипъра гръмна, паднах в лавата, ама бързо се телепортирах до хом и паднах във водата и се живях. И ела тук да легнем, ако не знам, некак си успеем. Че много се гева, че оживях. Бат. Представяш ли си? Оживях. Ай, това да не е за... Оживях, хора. Оживях. Иво, ако гледаш клипа, брат. Що лагна, бе? Нещо лагна, Иво. Ало? Нещо лагна, хора. Ага.
Ами добре хора, за... Чай да пробвам да съм сам. Дори няма спиш първата. Добре, за... Това беше за втори епизод. Надявам се и той да е харесал. Коментирайте, оценете, абонирайте се за мен. Довиждане.